Продължаваме с статистиката, за която говорихме преди малко. Данни, които прочетохме през последните дни, над 80% от колите в автоборците са катастрофирали след козметичен ремонт. Масово са продавани автомобили с повредени двигатели, превъртян километраж, липсващи въздушни възглавници. Всъщност, тези данни са на Института за пътна безопасност. Доколко можем да им се доверим, ще разберем сега от Ева Костова. Има ли официална статистика? Очакваме също така да чуем и полезни съвети за какво трябва да внимаваме, когато избираме своята кола втора ръка. Еве, към теб. Съветите всъщност ще бъдат нагледни. Ще използваме ето този автомобил. Ще използваме и един лаптоп. Защо точно? Ще разберете след малко с помощта на Явор. Ще разберем как може да проверим тази кола, какво и се е случило, каква е нейната история. Точно така. Явор Иванов от Института по пътна безопасност с няколко лесни стъпки. Аз съм и представител на CarStory. Това е една система за оценка на техническото състояние на употребявани автомобили. Това е сайта, портала, или как да го наречем, който ще покажем след малко как да въведем данните на тази кола и да разберем какво и се е случило. Първо обаче, нека видим малко повече за самото проучване на института и да чуем мнението на търговците. Автомобили-убийци. Повечето коли втора ръка по пътищата ни били такива, твърдят от Института по пътна безопасност. Над 80% от тях били катастрофирали, а след козметичен ремонт родните търговци ги пускали на пазара. Една четвърт от катастрофите, 25%, са по причина независеща от водачите. Най-често това е състоянието на пътната настилка и автомобилите. Това е лудост, с какво ли не ни свързват. Как бихте оценили общо състоянието им? Ми, доста добре. Значи, аз лично вкарвам автомобили максимум до 10 години. В асоциацията на вносителите членуват 130 автокъщи. Категорични са, че автомобилите им били в безупречно състояние, а всяка кола минавала през авторизиран сервиз. Не така обаче било в сивия сектор, който държи почти половината пазар. Ако един автомобил при мен струва 10 000 лева, при търговеца в сивия сектор, който не е направил всичко това, струва 8 000 лева, а българин не иска да му е ефтино. Купуват, примерно, кола. Първото нещо им е да свалят я катализатор, я нещо друго, което унищожават автомобила, продават го, защото има цветни метали. На другия ден търговеца го няма, като горубляне, в дупница има много. В дупница определиха обвиненията за нелоялна конкуренция. Естествено, че не е така. Разбира се, това са коли второ потреба, които никой не може да даде гаранция за това нещо. Катастрофи се случват и с нови автомобили, закупени от магазините. Ето вижте как пристигат колите. Това е тук, що автовоз, който е пристигнал от Италия. Аз не виждам нито една кола да има смачкане. Най-често срещаните проблеми според експертите обаче не били видими, като липсващи въздушни възглавници или превъртян километраж. И не само. Преправяне на автомобила с части и детайли, които са взети от други автомобили, не стриктно изпълнена операция по възстановяване на геометрията на автомобила. Затова от института предлагат нов държавен орган да контролира състоянието на старите коли. Прегледа в авторизиран сервиз да бъде задължителен. Предоставянето на 6-месечна гаранция и възможност за връщане на автомобила до седмица също. Практика отдавна позната в Европа. Съгласен е и бизнеса. Има 1 200 000 автомобили над 20 години. Ако сменят по някакъв начин законодателството и данъчната ставка, ще видите, че много бързо тази статистика ще се обърне. За Събуди се, Ева Костова. Има всъщност и още един начин. Казахме вече CarStory, т.е. каква е историята на колата Явор, който ви представихме преди малко от Института за пътна безопасност. Сега ще ни обясни как работи този портал. Имаме този автомобил, за който искаме да разберем всичко. Как? Така, важното да кажа тук е, че един автомобил, който е с обективна история. Първо, продавача трябва да го регистрира в системата, да мине преглед през авторизиран сервиз. Тоест може да разберем какво и се е случило на тази кола, само ако минало през авторизиран сервиз. Това е и съвета, който чухме от института. Точно това е така. Тяхното желание на държавата да регулира по този начин. Тези прегледи да станат задължителни. Точно така. Тук идеята е купувачите да регистрират автомобила си, да минат преглед, като по този начин те ще демонстрират коректност спрямо купувачите, ще демонстрират какво е техническото състояние на техния автомобил. Да кажем, минала е тази кола през авторизиран сервиз.
нейните данни са тук, сега какво правим? След като данните са тук, продавача казва на купувача, че автомобил е минал преглед, той може да предостави. Нека покажем. Той може да предостави номер на шаси. Се случва. Проверява се самото МПС. Така, тук се въвежда въпросният номер на шаси. Карали сме го предварително, за да не точно губим така време. Изпрати и след това информацията, след това, която излиза, информацията, която излиза, тя е разделена на две нива. Има обобщена информация, тя показва по категории какво е състоянието на автомобила. Имаме външен вид, има интериор, двигател, ходова част и така нататък. Така можем да бъдем сигурни дали това, което си купуваме, е здраво. Точно така, да. Тъй като все пак имаме експертна оценка от страна на сервиз, авторизиран или фирмен, това е нещо, което е доста важно за купувачите. Базата данни, която се съдържа тук обаче в тази платформа, се захранва откъде? От сервизите. Точно така, да. След като мина автомобила преглед, данните се качват автоматично онлайн, те са достъпни за всички и купувачите много лесно могат да се ориентират, могат да направят информиран избор. Така, за сега покритието е само за София, но работите върху това да стане за цялата страна. Хайде сега да видим върху какво трябва да внимаваме, чисто на пръв поглед, когато си купуваме един автомобил. Ами, първото нещо, което бих посъветвал купувачите, да не се доверяват на километража, тъй като много често данните са манипулирани. Това, на което трябва да се обърне повече внимание, са части, които обикновено се износват. Покажи ни кои са частите, които най-често се износват и за които трябва да внимаваме. Примерно волан, педали, скоростен лост, седалките да се прегледат, защото те най-често са подложени на износване при употреба. Кои са частите от седалката, казвам, и външните? Обикновено страничните бордове на седалките, тъй като при сядане ние често се триеме в тях. Волана се държи, там е трудно да се скрият километрите, освен ако не се смени волан, разбира се, тъй като и на това сме били свидетели. Хубаво е да се погледне двигателния отсек. Много често те са измити, нали, може би от гледна точка на подобряване на търговския вид, но тоест, понякога... Тоест измит ли е двигателът, това е... трябва да породи у нас съмнение, така ли? Да, защото понякога това се прави с цел да се скрият течове по двигателя. Когато запалим двигателя? Когато автомобила се запали, да, хубаво е на студен двигател да се запали, да се провери. Хубаво е да се види оборотите на празен ход, дали са стабилни, защото това също индикира. Ако играят, е проблем. Да. Но най-важното е купувачите да търсят експертна оценка, да говорят с продавача дали той е склонен да закара автомобила на сервиз, тъй като все още има продавачи, които са колебливи и нямат желание да посетят. Отново сервиз. Искайте колата ви да мине през сервиз, задължавайте търговеца да го направи, за да сте сигурни, че няма да ви остави след 100 метра. Защото се случва и това, разбрахме от институт. Това е от тук. Мира, обратно към теб. Благодаря ти, Ева. Ева Костова и съветите на специалиста.